Какво става YouTube? Добре дошли в новото видео. Днес ще ви покажа една нова моя рецепта за урезов грис, cream of rice. Всички го обичате, и аз го обожавам, и вие го обожавате, и вие го научихте. Днес ще направя нещо ново, което правя тая подготовка, понеже ме удря глада, ама е много хубаво и мисля, че е готин начин да справите cream of rice. Сега, нека започвам там, че ще използвам друг cream of rice. Това е Rice & Grinds. Американска компания, която идва с готов подсладен с вкус cream of rice. Вие съответно няма как да го имате това нещо, защото не се предлага в Европа, но тук в Дубай мога да се го вземем. Няма значение. Това, което искам да кажа е, че може да използвате нормалния cream of rice, който се използва от Kaufland. Крина е марката, оранжев пакет ще го сложим тук. Някои хора ме питат, добре, няма оризов грис, мога ли да използвам пшеничен грис? Ето го и тук, може да използваш пшеничен грис. Същата работа е, просто е друг тип въглехидрат. Ако пшеничния грис, пшеницата ти понася, използвай пшеница, няма никакви проблеми. Но basic, който аз използвам, е cream of rice, оризов грис. Сега, днеска ми е висок ден и имам зареждане леко. Така че вътре в една купа ще хвърля 120 грама оризов грис. Така. Това е готин вкус, това е, взял съм си с вкус brown sugar and cinnamon. Това ми е вкуса. Така, тук имаме 120 грама оризов грис, в една купа съм си сложил. Сега, друг въпрос. Как да го направите перфектно? Колко вода да му сложите, за да стане идеален? Не мога да кажа точно. Сега, ако искате да ви напълни повече, ако сте в дефицит и сте повече гладни, сложете му повече вода, ще стане по-обемист. Ако не сте толкова гладни, сте в off-season и искате да си претикате храната по някакъв начин, сложете по-малко вода. Тоест, гледайте да слагате минимум два пъти на количеството, което има. Това е, говорим да е минимума. Демек в момента на 120 грама оризов грис, минимум, ако искате да не ви пълни толкова, ядете много храна в off-season, сте, сложете 240, умножете го по 2. Ако сложите 100 грама, сложете 200, просто го умножете по 2. Но аз, понеже съм в off-season, аз вече съм в преп и съм много гладен и искам нещо да ме напълни повече. Аз го правя 1:3, 1:3.5, може би 1:4. Демек, на 120 грама оризов грис ще сложа поне 360 грама вода, което е 3 пъти на количеството, но ще сложа даже малко повече. Ще сложа може би 400-450, което няма да е проблем. Това е вода в края на деня. Така. Айде. Оп, 450 и 9 и 8. Разбърквам хубаво. Това нещо ще влезе в микроволновата. Така. Ще го сложа в микроволновата на 8 минути, на 5 минути. Като цикъла на готвене, който ще го направя следния. Пускам на 5 минути. Ще изчакаме 2 минути, докато правя другото нещо. Ще изчакаме 2 минути, след 2 минути ще го изваля. Ще го разбъркам, ще го пребера пак вътре в микроволновата. Пак ще го оставя 2 минути, пак ще го извадя, пак ще го разбъркам и ще повторя това нещо няколко пъти. Може да не трябва 2 минути, може да трябва минута и половина, зависи колко ви е силна микроволновата, може да не е толкова силна, аз не знам колко вата е тази, но всичко зависи и от колко ви е силна микроволновата. Втората съставка, протеин на прах. Имам 40 грама изолат протеин на прах. Става да използвате какъвто и да искате протеин. Може да използвате веган протеин, може да използвате нормален суроватъчен, може да използвате казеинов, какъвто искате, прейте каквото искате, общо взето. Аз използвам изолат, понеже е по-изчистен. Вътре в това сухо количество протеин добавям канела. Това е силон канела. Ям силон канела, защото помага за регулиране на кръвната захар. И просто си слагам на око. Ще сложа около 1 грам. Ето 1 грам на. Има друга тайна съставка в момента, която е солта. Ще сложа една лъжичка сол, една осма тейблспун, което се води 1 грам сол в това хранене. Цак. Това е 1 грам сол вътре. В момента имаме всички сухи съставки, които са нужни. По принцип може да експериментирате с още неща, но за сега това е окей. Следваща съставка. Как съм казал оризов гриз? Защо имам оризов гриз? Защото просто мога да го направя сладък, вкусен е. И когато... Оризовия гриз е като ориза. Разликата е, че когато мини през тази обработка, той си променя гликемичния индекс. Демек, той ще се усвои много по-бързо, когато е по този начин направен, а не е истински ориз. За да намаля усвояването му, за да го забавя това усвояване, аз трябва да добавя едни мазнини към това хранене. И това ми е храненето преди тренировка реално. Та ще добавя бадемово масло. Трябва да извадим оризовия гриз. И ще продължа. Както видите, абсолютно нищо не е станало. Пак си е цяло. Но за това просто бърквам го. Бъркам. Водата си е още тук. Доста водичка съм сложил. Сега съответно, ако сложите по-малка вода,
по-малко вода, ще му трябва малко по-малко време. Но за тая вода му трябва толкова време. Ако му сложите двойно количество вода, може и 3 минути да му стигнат. Но тук трябва така. Още 2 минути. Та, за да се усвои по-лесно това, за да се усвои по-добре и да нямам краши в кръвната захар по време на тренировка и след това хранене, аз добавям мръсни към него. В случая добавям баденов тахан, може да добавите фъстъчено масло, може да добавите черен шоколад, може да добавите зехтин, няма значение, каквото ви иска душата, някакви мазни, каквито искате. Това бе беше кошечка. Добавям 20 грама вътре в същата смес от този баденов тахан или масло се тая. Сусамов, ако искате, каквото ви иска душата. Ето, имаме 20 грама. Готови сме. Така, слагам мъжичката вътре. Направо стана пълна кочена. Няма проблем. То сега става хубавото. И откакто съм казал тази рецепта, Валко се го иде по този начин, като се прави весен диет, защото просто това е жестоко. Брутално. Брутално е. Така, имаме около 40 грама, 43-4 грама с всичките неща да съм ги сложил вътре, без нали баденовото. Баденовия тахан. Сега, може да се добавите вода, но аз съм в режим, но ще се добавя малко баденово мляко, защото имаме 13 калории на 100 мл, на мен ми трябва 50 мл. Не ми трябва повече от 50 мл. Реално ми трябва супер малко, 6 калории се добавям. Ето. Добавяте горе-долу 42. Това е още малко. 45. Така, добавяте горе-долу същото количество течност към сухото количество, което вече имате. Тоест аз имам 40 грама протеин на прах. Ще добавя 40 грама течност към това нещо. И в момента имаме това завършено нещо, каквото и да е то. Изглежда неприятно. Отиваме към гриса, защото ще се сготви отново. Така, 4 минути вече го готвим. Продължаваме да бъркаме. Както виждате, има още доста вода. Даже не мисля, че 5 минути ще са достатъчни. Но пак идеята ми това хранение е да ме напълни малко повече, защото дефицита ме удари жестоко. Просто обърквам. И влизам в микроволната отново. Идеята е водата да изчезне. Водата ще изчезне, няма къде да отиде. Тая ще го сложа на 2 минути. Водата ще изчезне. Изпарява се. Така че. Така, връщаме се тук. Това нещо се взема. И просто всичкото се смесва и обърква, докато не стане една много, много, една много гъста консистенция. Може би сложих малко повече мляко, но не е проблем. Достатъчно всъщност гъсто стана. И това става като един протеинов крем, пудинг, не знам точната дума, коя да използвам. Но това, което е, става, е много сладко, много вкусно, просто нещо жестоко, нещо убиец. Особено ако сте в такъв дефицит, какъв съм аз, това е като да едете, не знам, донати или някакви такива сладки неща, които искате да едете. И да лежа на мен, това ми харесва много повече. Така, както виждате, стана много приятна консистенция, буквално като на пудинг. Красива консистенция. Трябва пак да погледна оризовия гриз, обаче. Минимал. Този оризов гриз. Просто трябва да го гледате, понеже има шанс да изскочи и да прилей. Те, вече почва да се готви, както ще става все по-гъст и по-гъст. И в момента, като го завъртя още малко, така го бъркам, водата почти изчезна. Демек, той е почти сготвен. Тоест, му трябва, от това, което виждам, му трябва още минута, минута и половина поне, за да изчезне тази вода напълно. Не имайте предвид, че аз сложих много вода. Ако го готвите с по-малко количество вода, няма да ви стане за толкова бавно време, защото вече го готвя 5 минути и ще му трябва още една минута. Но го направите с двойно количество или 2,5, ще стане по-бързо. Бум. Последни 50 секунди. Така, това е смесата, която имаме. Готова. Обаче имаме още една съставка. Имаме още една съставка и тя е много важна. Може да бъде всякакъв пот. Аз имам 50 грама банан. Това ми се полага преди тренировка на мене. Така че, лака щупихме хлебника. Тук оризов гриз не чуш, ще прилива обаче. Не, добре сме. Поглеждате го време на време, защото как може да излезе просто от купата и ще стане на нищо. Микроволната така. Бум. Аре. 44. Ай, ще си спестя някой друг грам банан днеска. Няма да. Това също ще го фърля абсолютно цяло, ще го намачкам вътре. Ще се направя на нищо в ръцете, но няма проблеми. Ето. Така. Красота. Сега. Два варианта. Или този банан да го омачкате и да го направите едно цяло с сместа, която е вече. Или да го оставите на парчета и да го усещате, да го едете. Аз лично... Пусти ме, пусти ме. Къде падна банан? Аз лично харесвам
хем да си усеща малко банана, но в същия момент го намачкам вътре. Използвам бебешка ложичка, много тегаво, не знам защо реших да използвам бебешка ложичка за това нещо. Няма проблем. Та, ето, сега банана е едно цяло с тази консистенция. И сега най-хубавата част от цялата работа. Вземем готовия сготвен грис. Оп. Ето, това е перфектен грис. Както виждате. Това е. Ето. Перфектна консистенция имаме на грис. И това е най-божната част от цялата работа. Вземате това готово кремче. Така. И го изсипвате отгоре. Абсолютно всичко, което е останало по тази купичка, трябва да се изчисти. Не бива да губя грам от този мой зареждащ ден. Така. Ме, това е жестоко просто. Та. Хубаво го разнасяте. Да е по... Това представлява. Кримов райс. Така, има нещо обаче, което трябва да кажа. Както казах, моят кримов райс е вече овкусен. Нормалният от Kaufland ще бъде безвкусен. Няма да има вкус. Затова, което ви съветвам, е да си вземете някакъв подсладител или някакви дроп. Това е стевия дропс. Но в България имат някои марки такива, подобни. Или с стевия, или с сукралоза, или с някакъв друг подсладител с вкус. Или може да използвате нормален подсладител от Kaufland, който е просто захар, като захар направен. Или мет, ако сте в офсизън, може използвате мет и такива неща, но аз не мога, говорим ако сте на диета. Та, да, това, което тогава трябва да направите, е преди да направите кримов райс, сложете няколко капки от този подсладител, направете си го сладък и тогава направете това нещо с пудинга отгоре. Понеже на мен кримов райс ми е сладък така и просто си правя повърхностния слой. Сега, това нещо е 120 кримов райс и като половин кило. Мен това нещо ме напълни при тренировка. Така. Да, я имам колко е. Аз казвам 800, но има купа. Господин Везна. Господин Везна, правя бодибилдинг от 8 години. 800 грама, ако не мога да ги нацеля. Така, това нещо влиза в хладилника. Може да влезе и в фризер, ако бързате. Но аз го слагам в хладилника да престои 2-3 часа. Трябва да ям след 5 часа това хранене, така че влиза в хладилника и остава там. Това е нещо, което ще стане с него. Е, този повърхностен слой ще стане един много... Няма да стане твърд, но ще стане точно като на пудинг. Ще стане един такъв... Не знам, трябва да го направите, не мога да го обясня. Не знам коя дума да използвам, за да го обясня как трябва. Трябва да го видите. В същия момент кримов райс отдолу ще се остане нормален. И това нещо е просто топ храненето в бодибилдинг света, което да няма захар и да може да ви спаси от гадната диета. И за да ви покажем финалния продукт как изглежда, в момента е 12:30. Аз трябва да ям в 3 часа това хранене. Ще се върнем след 2 часа и половина, за да ви покажем как изглежда този повърхностен слой. Дойдоха при половин час. Бамбу лъжички. Това са нещата, които те радват в преп. И се постригах. Така че същия ден е това. Така изглежда повърхността отгоре. Ако може да видите, хем е едно като желе. Не мога да обясня, трябва просто да ви покажа. Ето. Ето, така изглежда. И реално кримов райс съм вил долу, а отгоре имате този слой с шоколад, който е просто жесток. Моля ви, напрейте си го това нещо. Вкуса на протеин, който използваме шоколад. И това долу е с браун шугър, синамен, нещо такова. Абе, жестоко. Защо трябва да говорят? Направете го това, не ви коства нищо. Няма съжаляват. И който го е направил да ми напише долу в коментарите дали му харесва и каква му оценката. Защото моята е 11 от 10. Това е. Надявам се да ви харесва този клип и да ви помогна. Ако имам още рецепти, имам рецепти по принцип. Но ако са ви интересни такъв клип, такъв тип клипове, напишете и ще качвам още от моите рецепти, които си правя. Това е. Ще се видим в следващия клип.